Колко средства ще получи България от дългогодишният бюджет на Европейския съюз? Отговорите от евродепутатът от ГЕРБ НП Андрей Новаков. Добър вечер и добре дошли, след като бюджетът забуксува. Господин Новаков, преди това обаче мигрантската криза. На нашата граница натиск няма, само че на гръцко-турската граница напрежението ескалира. Каква е ролята тук на Европейския съюз, за да се реши кризата след срещата между Путин и Ердоган? Мисля, че преди да стигнем до ролята на Европейския съюз, трябва да проговорим малко и за ролята на България, тъй като тук вече се вижда един много отчетлив почерк, който и премиера Борисов, и правителството имат при решаване на кризи, и то в случая паралелно няколко кризи. Само за 24 часа от момента, в който възникна ситуацията на границата между Турция и Гърция, премиера незабавно заедно с председателя на Европейския съвет, с председателя на Европейската комисия, беше на място. И мисля, че и този път ролята му на посредник много ясно пролича. И самия факт, че вие добре казахте, натискът, и то огромен, е на границата между Турция и Гърция, а не на границата между Турция и България, която е много близо, е причина и следствие от много последователни усилия, които са се вършили до тук, и не е случайно. Считам, че не бива да свикваме с това, да го приеме за дадено, защото то изисква много усилия и много последователни постъпки, които назад в годините сме правили и продължаваме да правим. Добре е да си даваме сметка за това, защото вижда се колко тежко се приема и в обществата, и по отношение на икономика, и по отношение на социални аспекти в съседна Гърция. Това е шок за цялата държава. Европейския съюз призова мигрантите да не преминават границата, говорейки тук за Гърция, защото имаше една такава новина от Ердоган преди няколко дни, че границите на Европа са отворени. Това рекет ли беше към Европейския съюз от страна на Ердоган? Не бих прибягвал до толкова силни думи. Факт е, че ситуацията е изключително сложна и тук е много важно Европейския съюз да реагира адекватно. Защото хората очакват отговори в моменти като този от Европейския съюз, за да се прекратят и за да се тушират всички послания, които евроскептиците, популистите, националистите изпращат към Европейския съюз. То в моменти като този трябва да кажем. Frontex увеличава своят персонал, бюджетът се увеличава за опазване на външните граници, превенция на такива кризи, план, средства. Тогава хората ще видят, че Европейския съюз не реагира само с резолюции, с позиции и прочие, а с хора на място, пазейки своята територия, пазейки своите граждани. И в този случай мисля, че имаше постъпки в тази посока, включително с посещението в България, а и сега с заявката за това Frontex да получи солидно увеличение на своя бюджет за покупка на високопроходими превозни средства, за наемане на достатъчно персонал, за специализирано оборудване, с което да се пазят границите. Това са все правилни постъпки. Европейския съюз отпуска и средства на Гърция. 700 милиона първия транш вече е направен от 350 милиона. И това със сигурност се отчита, тъй като виждаме Гърция е една от държавите, които най-тежко понасят мигрантската криза. Даваме си сметка, че макар да има разминаване в данните, които се изнасят и от едната, и от другата страна, десетки хиляди си във всеки един случай. Това е момент, в който Гърция има нужда от тази подкрепа и се радваме, че ние нямаме нужда от нея. Защото беше поставен този въпрос от Младен Маринов, пари за България. На този етап няма ли да има средства за България, когато става въпрос за нашата граница? Вижда се, че към момента ние имаме ресурс, с който сами се справяме с пазането на границата. За мен това е изключително ясен знак, че нашите момчета и момичета, които са мобилизирани, с организацията, която е направена, като се започне от Министерски съвет през министъра на вътрешните работи, гранична полиция, МВР, показва, че имаме ресурс да се справяме и сами, но ако се наложи, съм сигурен, че такава помощ е необходима. По-важно е към момента да сме солидарни с нашите гръцки съседи и по-сериозната част от подкрепата на Frontex да отиде там, където в момента е натиск, а той не е на българската граница. Господин Новаков, как работи Европарламента под заплахата от коронавирус?
Трудно. Ще лъжа, ако кажа, че не се отразява. Истина е, че особено след като вече има информация за заразени вътре в институциите, това оказва влияние. Аз лично не знам кога в историята на парламента за последно сесия на Европейския парламент в Страсбург, която, забележете, е залегнала в Конституцията на Европейския съюз, в договорите за функциониране. Е била преместена. Е местена за последно. Това е нещо, което се случи и следващата седмица, вместо да пътуваме до Страсбург, ще сме в Брюксел, където да се ограничи поне пътуването и контакта с потенциално заразени хора. Факт е, че оказва влияние, но тук няма място за паника, смея да кажа. Вижда се, че от една страна в България отново личи почерк за справяне с кризи, свикан щаб, два пъти на ден, изнасяне на информация публично с европейски стандарти, не само ми, но и със световни. Световната здравна организация, начин на изследване, методология, съобщаване. Няма място за паника. Аз поне не знам кога за последно паниката е била добър съветник и е помагала в... Да, в на този етап коронавирус в България няма. Това е факт. И аз мисля, че всичко, което може да бъде направено, за да се предотврати, е направено. Има причина, както и за това да няма натиск на границата в България, така и да няма коронавирус, да са взети и мерки, така че това не е гаранция. Въпреки, че да, щабът каза, най-вероятно ще има. Ще, но самия факт, че до момента няма, значи, че са постъпили, направени са постъпки, че най-малкото да се забави, най-малкото да се ограничи. Вижда се, че там, където такива мерки явно липсват, има цели огнища от стотици заразени. Господин Новаков, започнахме с бюджетът на Европейския съюз. Консенсус няма. Той забуксува за първи път по този начин. Ще има ли някакво решение? Ще се стигна ли до разбирателство между страните? Защото тук става въпрос за много пари. На голяма част от тези пари обаче ще отидат за зелената сделка. Има пропаст между държавите по отношение на бюджет. Тежка, почти непреодолима. Но аз мисля, че общия интерес е Европейският съюз да има бюджет и от 1 януари 2021 година. Тук съм дължен да разбия един мит, който често пъти се поставя, когато става въпрос за европейския бюджет. Нетни платци, нетни бенефициенти. Нови държави членки, стари държави членки. Източна Европа, Западна Европа. Нека кажем, че от европейския бюджет печелят всички. Дори тогава, когато инвестицията е само в България, например в високоскоростни жп линии, мостове, пътища, това са средства, които се връщат отново в държавите, от които са дошли. От общ интерес е да има бюджет. Имаме време до 31 декември тази година да постигне споразумение. Мисля, че ще се случи, особено по време на немското председателство, което очаквам силно лидерство. Но... Кой какво иска от страните, така че да не се стига до така желания консенсус за бюджета? Къде са разминаванията? Това, което щях да допълня, то се връзва и с въпроса, който вие задавахте, е, че до тази ситуация се стигна след безпрецедентното излизане на Великобритания от Европейския съюз. Все пак говорим за една от държавите, които най-много внасяха в Съюза, за да сме конкретни, става въпрос за 12 милиарда евро годишно, за 7 годишния период, говорим за над 80 милиарда. И това е шок, такъв какъвто не мисля, че е предвиждан някога. Затова и се оказва, че или трябва да решим дългосрочно проблема, като кажем, трябват ни собствени приходи, ще се откажем от вноските на държавите членки, ще има друг начин, по който да попълваме бюджета, така че да не е зависим от едно или от друго правителство. От друга страна, да кажем, е солидарно, трябва да понесем тази отговорност, защото вие виждате, половината ни разговор до тук върви в посока. Какво ще направи Европейския съюз за коронавируса? Какво ще направи Европейския съюз за опазване на границите? Какво ще направи Европейския съюз за земеделие, за каквото се... Става въпрос за пари в крайна сметка. Именно. А от другата страна казваме, ама няма да даваме достатъчно пари там. Ще правиме урязване на бюджета, ще намаляваме бюджета на отделните агенции, а в същото време ще ги товарим с повече отговорности. Това няма как да стане. Така че позицията е една. Ще трябва тази дъпка да бъде попълнена. Моята позиция е, Великобритания трябва да плати такса за излизането си от Европейския съюз, с която да покрие част от тази дупка, която остава в бюджета. Само, че Борис Джонсън не е много съгласен да се плати такава такса. Да, но когато 40-50 години твоята държава е брала плодовете от членството си в Европейския съюз,
не можеш така лесно да се откажеш от ангажиментите, които имаш. Все още има проекти, които се изпълняват в Великобритания, финансирани от Европейския съюз, които ще са в полза на британските граждани. Има ли как да бъде притиснат по някакъв начин Борис Джонсън, така че да даде тези средства и да се попълни тази дупка, за която говорите вие? Въпрос на преговори е, не бих могъл да кажа, със сигурност има инструменти, с които да се търгува в рамките на тези преговори. Нека да не забравяме, че Великобритания е не по-малко зависима от Европейския съюз, отколкото Европейския съюз от Великобритания. Когато говорим за нашата страна, защото вие го загатнахте преди малко в разговора, колко пари ще получи България? Кратки и бърз отговор е най-вероятно повече. Европейската комисия казва, България трябва да получи повече. Европейския парламент казва, България трябва да получи още повече. Очакваме решението на съвета, с което да се потвърди тази посока. Нека кажем, че не просто говорим за повече, говорим за повече на фона на масово урязване за почти всички останали държави. Защо? Не за повече от предходният бюджет. Прямо бюджета, който имаме в момента, говорим за увеличаване с почти 9%. Това се случва на фона намаляване с около 25% за други държави. Аз мисля, че това е третото нещо, за което ще кажем, че не се случва случайно, наред с това, че се реагира адекватно и на кризата с бежанците, и на кризата с коронавируса. Така че фактът, че България не е източник на неприятни изненади за Европейския съюз, така както са някои други държави, резултира и в това страната ни да получи това увеличение. Надявам се много скоро и като докладчик по и вносител на регламента, който управлява структурните инвестиционни фондове, бързо да постигнем споразумение, за да знаят кметовете и в България за какво ще има пари, на какви условия трябва да отговарят, кога могат да си подават документите, колко ще е съфинансирането, ще трябва ли да търсят някакво съфинансиране и всичко останало. За кохезионна политика колко пари ще получи България? Защото премиерът каза, няма да се отказваме от тези средства. Борим се до край. Разбира се, ще се борим. Към момента трябва да кажем, че това увеличение би резултирало в почти 20 милиарда лева. И то без да говорим за преките субсидии за земеделските производители. Така че това са средства, които биха отишли в съвсем традиционни политики, от които все още се нуждаем. Саниране на училища, изграждане на ВИК инфраструктура, подновяване на публичен транспорт, така че да цапа по-малко, изграждане на пътища там, където има нужда от това, разширяване на вече съществуващи, създаване на ЖП инфраструктура, която позволява ЖП транспорта да стане отново привлекателен, изграждане на високоскоростни ЖП линии, все неща, от които България се нуждае. За земеделие, каква част от парите ще отидат там? Към момента не се предвижда намаляване на парите за земеделие, което да, няма и увеличение, но запазване на нивата, което считам, че е постижение. България каква вноска ще трябва да плаща? Ще трябва ли да се увеличи вноската, преди това, че Великобритания вече няма да бъде част от Европейския съюз? Към момента страната ни плаща около 1 милиард лева годишно вноска към европейския бюджет. И тук за милионен път искам да подчертая, че парите, които получаваме обратно, са над 4 милиарда лева. 4 пъти е разликата в наша полза спрямо това, което внасяме и това, което получаваме. Така че дори да има индексиране нагоре с някакъв процент, разликата е толкова голяма, че това не би било в ущърб за България. Какъв процент би могло да има нагоре? Милиард и колко? Много... 2 милиарда? В никакъв случай не е двойно. Говорим за пропорционално увеличаване на вноската спрямо всички държави, ако се стигне до там. Като към момента европейският бюджет представлява 1,1% от брутния национален доход на Европейския съюз. Говорим за увеличаване от 1.1 до 1.3. Но колко точно ще видим. Говорим за промили, не за проценти. А това беше важно уточнение. Господин Новаков, преди малко ви зададах въпроси за зелената сделка. Там също има разнобой между държавите членки. Той е разбираем. Въпросът за зелената сделка е не дали, а кога и как. И колко пари. Аз самия съм климатичен реалист. И аз, като всички хора, които в момента гледат, искам да дишам чист въздух, да има чиста вода и на масите си да имаме чиста храна. Това обаче не задължително минава през съсипване на цели сектори от нашата икономика, от затваряне на цели индустрии. Затова зелената сделка трябва да бъде налагана с темпо, с което нашата държава може да се справи.
както да се прецизира и за всички останали държави. Да се удължи този преходен период. Да се адаптира и периода, и целите, които си поставяме. Защото от една страна имаме следните колебания. Да, всички искаме да сме зелени, всички искаме да сме екологични, но не и бедни за сметка на това. От друга страна, ние сме държава с външна граница на Европейския съюз. Ако ние наложим такива драконовски мерки за затваряне на производства, за налагане на допълнителни такси за ограничаване на такива производства, а на 10 км отвъд границата с съседната държава, която не е в Европейския съюз, се строи. Няма проблем да произвеждаш колкото искаш цемент, да гориш колкото искаш въглища, дърва. И нова централа се строи там. И всичко останало. Така че, от една страна, ние трябва да си даваме сметка, че тези газове, които се отделят в страни от Европейския съюз съвсем близо, се отделят и след това идват и ги дишаме. А в същото време ние сме наложили такива драконовски мерки на нашата индустрия, че тя изнесла производствата си в чужбина. Е, затова искам да направим така, че нашите производства да останат тук, да не загубим работни места и в същото време там, където е възможно, да търсим алтернативи, които отделят по-малко въглероден диоксид. Да, трябва да се борим за удължаването живота на мариците. Много анализатори на ваше място казват, вижте какво направи Полша, затова трябва да се бори и България. И за това ГЕРБ беше единствената от българските групи в Европейския парламент, която в единствения път, когато ни питаха какво мислите за зелената сделка, не подкрепихме позицията на парламента, защото тя беше изключително крайна. Едновременно се отказваш от въглищата, едновременно се отказваш от газта и от ядрената енергия. Като човек, който е завършил Киров със специалност централи и мрежи, аз знам, че когато се откажеш от всичките си почти източници на електроенергия, не можеш да ги компенсираш толкова кратко с нова технология, която да измислиш. Така че ни трябва реализъм. Без излишни емоции да си кажем, до тук можем, до тук ще ни трябва повече време и финансиране. Колко ще ни струва зелената сделка? И можем ли да си позволим тази сума? Към момента Фонда за справедлив преход предвижда за България около 500 млн. евро. Казвам предвижда, защото предстои гласуване и на първо четене в Комисията по регионално развитие, където се радвам, че работя. След това и на първо четене в пленарна зала, след това предстоят преговори, така че тези цифри могат и да варират. Те ще бъдат допълнени с допълнителни средства от останалите фондове. Не знам дали това ще бъде достатъчно за следващите 7 години, но ще бъде достатъчно за един старт, в който можем да започнем да адаптираме нашата икономика. Да, защото този период, с вас си казахме преди малко, че няма да е много кратък. Няма да бъде със сигурност. Господин Новаков, ако погледнем към пакет мобилност, много хора в момента ни гледат и се питат докъде я докарахме. Самия факт, че говорим за този пакет все още в настояще време, а не в минало, е положително. Защото той беше представен през лятото на 2017 година, амбициите беше да бъде прият за половин година. За пореден път. Той не е прият не случайно. И много хора положихме усилия тук. Като се започне с премиера и се мине през министър Московски на времето, сега министър Желязков, всички българи, които сме в Европейския парламент и сме ангажирани по темата, с малки изключения в миналия мандат, всички бяхме обединени и сега имаме обединение по тази тема. Най-вероятно през май ще се гласува в пленарна зала. Имаме подготовка за внасяне на изменения и допълнения. Отново да защитим интереса на нашите превозвачи. И тук трябва да кажа, че те помогнаха много, тъй като промениха своята първоначална позиция, която беше категорично срещу пакета, вие трябва да го спрете. Сега е ясно, че някакви реформи ще има. Важното е камиона да не се връща и водача да се връща, а кой иска. За това работим. Увеличиха се и страните, които ни подкрепят. Вече са 9. Вече са 9. Това е много ясен знак, макар в брой депутати това да не помага достатъчно, поне не толкова колкото ми се иска на мен, но е факт, че 9 държави, както и да гледаме, една трета от държавите в Европейския съюз се противопоставят на този пакет. Много ясен знак, че нещо не е наред с него. Моите надежди са насочени към еврокомисаря по транспорт, който трябва да кажа, че за разлика от това, което наблюдавахме в миналото, много добре си дава сметка колко вредно би било за транспорта въвеждане на такива противоречиви мерки. И насрочената оценка за въздействие на околната среда ще покаже, че връщането на празен камион из Европа единственото, което ще постигне, е да цапа въздуха в градовете. Нали се борите именно за това, крайна сметка. Представете си как изглежда това в очите на хората, които ни гледат в момента и са гласували за Европейски парламент, които си казали, да, ние сме за това Европейския парламент да забрани пластмасовите лъжички и вилици за еднократна употреба, пластмасовите клечки за уши, защото това цапа нашите океани, реки и прочие.
и няколко часа по-късно същия този Европейски парламент да предложи празен камион да се връща от единия край на Европа до другия, от брега на Атлантическия океан до брега на Черно море. Това е лицемерие. И за това да му мислят тези, които подкрепят пакет мобилност. В случая аз съм от страната на добрите. Ще успеете ли обаче да спечелите тази битка? Не веднъж сте говорили именно за такава битка. Факт е, че поне на мен ми изглежда като битка, защото го преживявам. Защото това е проблем, с който живея последните 3 години. И за, в категорични категории вече не бих говорил с такава увереност, тъй като виждам, че все в някаква степен ще трябва да се адаптираме, но аз имам надежди, че и с излизането на Великобритания, която гласуваше в подкрепа на пакет мобилност, с промяна на позицията на зелените, с привличането на нови държави на наша позиция, което също изисква много усилия, мисля, че стоим по-добре. Колко добре, ще видим след няколко месеца. Работим, работим така, че да имаме мнозинства поне за ключовите текстове. За да не фалира българският бизнес, особено в тази си част, която е една голяма част пък от нашият брутен вътрешен продукт. В чекалнята на еврозоната, кога? Октомври, септември, ноември? Видя се, че тези страхове, които бяха насадени у хората, се оказаха безпочвени. И това, че беше даден допълнителен срок от няколко месеца до лятото, се оказа положително. България не е променила решението си за влизане в еврозоната. Еврото няма алтернатива. И ние сме направили преди 13 години исторически избор да станем членове на Европейския съюз и да бъдем равни на всички други европейци във всяко едно отношение, минава през това да влезем в еврозоната и да използваме евро. Но премиерът каза политически консенсус, когато има такъв в България, кой насажда тези страхове? Надявам се колегите от позицията да също да озреят за това и да знаят, че това е нещо, което е над партиите. Струва ми се обаче, че за 100 години история БСП не са се научили да правят разлика между партиен интерес и национален интерес. Въпреки, че те казва, че са за еврозоната, но се притесняват именно за този курс. Така или иначе беше гласуван от българския парламент. Аз обаче си спомням позиция на български депутати от левицата в българския парламент, които плашиха хора да ги пратиха да си сменят парите. Така че от една страна трябва да изберем едното. Техните евродепутати в Европейския парламент казват: еврото е важно, ние трябва да влезем вътре. Пускаш телевизора и виждаш, че българските депутати от БСП в българския парламент казват: не, това е опасно, курсът лев-евро ще се промени, хората ще обеднеят. Без да казват, че това няма как да се случи. Същото това с Народно събрание гласува фиксиран курс. Благодаря ви и до нови срещи. Андрей Новаков пред Дания Тунет.